Какво става, хора? Сега съм с LabCoin във втората маса. Здравейте! Как сте? Добре. Да се избера. Айде пак. Мерси. Буквално днеска вместо да ходя в Меге, отидох в Климент да видя едни приятели. Както видях един много добър приятел, реших да остана там. И после видях трите публични и видях, че са близо и се пробвах да отида и успях да вземам 5 Edition.